Знаеш ли, моя баща вече не ми трябва. Защо? Какво му е? Ми не е като другите татковци, не е такъв какъвто аз си мислех, че ще бъде. Ами тогава защо не го оставиш в дома за изоставени родители? Там ще се грижат за него. Няма ли да плаче за мен? Началото сигурно ще му е тъжно, но после ще свикне. Знам, че в тези домове родителите не плачат, защото няма кой да ги чува. Едно дете никога не би постъпило така. Защо тогава родителите го правят? Всяка година в България се изоставят близо 2000 деца. В първите години от живота си детето е напълно зависимо от своите родители. Никое дете не заслужава да расте без грижите, топлината и любовта, които го изграждат като човек и развиват пълния му потенциал, дори и когато има трудности в развитието. Нека заедно да направим промяната в обществото и да дарим по-добро бъдеще за нас и нашите деца.